Юрий Петрович, мина почти година от вашето напускане на Таганка. С какви чувства днес мислите за вашите актьори, които останаха в театъра? Вы знаете, что, конечно, некоторая грусть. Знаете ли, разбира се, чувствам някаква тъга, но изглежда в историята на театъра от хиляди години това винаги се случва. Хората, които работят на сцената, малко ценят тези, които им помагат. Те се смятат за главни персонажи и си позволяват подобни действия, каквито се случиха и в този театър. Това, разбира се, е много тъжно. Те убиха театъра, а това им е все едно. Работата е там, че докато няма закон, че трябва да има договор, нищо съществено няма да се случи. Според мен, моето мнение споделят и много от ръководителите на други театри. Вашето последно представление е Бесове на Достоевски в театъра на Вахтангов. Какъв беше основният ви мотив да поставите великия роман? Ще го кажа грубо, без общината е навсякъде. А Достоевски има изисквания към хората, започвайки със себе си. Това, което се случва, падението на културата, отсъствие на вяра, отсъствието на ценностите, които светът е създал досега, всичко това в неговия роман води до определени последствия. А защо решихте да поставите Бесове като клавирен рецитал? Вижте, аз се върнах в миналото, вече веднъж съм правил представление по този роман в Лондон с много добра трупа. Сам бях подбрал актьорите. След това те гастролираха в различни страни с този спектакъл. Последното в тази посока, което ме впечатли, е това, което се случи в Норвегия. Знаете за този див случай с този полупобъркан човек, провокиран незнайно от какво. Може би духовете на Сталин, на Хитлер не му дават покой. Може би е решил да се прослави, чух и последващите му изявления. Иначе спектакълът поставих по съвсем различен начин, отколкото преди 30 години. И как да ви кажа, не съжалявам, че направих това. Едно време Лев Николаевич Толстой е считал, че романът на Достоевски е фейлетон, а се оказа, че става въпрос за пророчески роман, който вече е на 140 години. Той е необходим и днес. Аз преправих цялата инсценировка и концепцията на спектакъла. Доволен съм как се получиха нещата. Това предизвика и този интерес. Не говоря само за касовия успех и за това, че всички билети са продадени, а и за това как се случва самото представление. Опитах се да направя нова форма. Става дума за изпълнената на живо музика от Стравински, която е представена от пианист на сцената. Втората част е с музиката на композитора Владимир Мартинов, с когото работи отдавна, от 15 години. Той е ученик на големия композитор и е благословен от самия Стравински. Неговото ниво в музикалния свят е не по-малко от това на неговия учител. Кои са бесовете на днешния ден, Юрий Петрович? Реших за себе си, че главното действащо лице ще бъде Ставрогин и с това започват и картините в спектакъла. Обръщам и внимание на впечатлението, които тези случки правят на този общо взето странен човек, който приключва със себе си със самоубийство, като се обесва. Аз видях реакцията на актьорите, които приеха да участват. Успях заедно с тях да намерим характери, които предизвикват интереса на публиката. Публиката с интерес слуша и гледа как се съчетава гениалната музика с гения на Достоевски и на мен ми се отдаде всичко това да събера в 3 часа. 3 часа, които можеш да си позволиш да отделиш в нашето забързано време. И не само да поседиш 3 часа, но аз виждам, че те слушат, мислят за съвременния свят и смятам, че романът е нужен на хората, които живеят сега. Показателен за това и много големият отклик. За представлението вече са написани стотици страници, анализират го, как е направено, защо. Още в афиша това звучи странно. Концертно изпълнение, но това концертно изпълнение на Достоевски видимо забавлява публиката. Мисля, че индивидуалният поглед на талантливите хора към нещата от живота е най-важното, най-интересното. Защо живеят и до днес Моцарт, Рафаел, Микеланджело и така нататък? И сега има интересни неща, но аз обичам повече старите велики хора. Сега някак си нещата са скоропостижни, появяват се и после изчезват, като едър дъжд, който се разбива на балони на земята. Както се случва и в такава блестяща пиеса на Шекспир като Хамлет. Как да ви кажа, аз съм много стар, живея отдавна. Дадено ми е от някого горе. Имам предвид Господа, а не днешните началници. Значи, аз съм длъжен да работя, докато не се преселя някъде завинаги. Каква е днешната ви гледна точка, Юрий Петрович, към вашата съвместна работа с Владимир Висоцки? Да
как вам сказать, Высоцкий для меня всегда был поэт. Как да ви кажа, за мен Висоцки винаги е бил поет, с когото ми е било интересно да работя. Стараех се да му помагам както мога, да го изличам от, казвам го със съжаление, от алкохолизма, който наверно е наследил от семейството си. Стараех се да му помагам и да му продължа живота. Вярвах му, затова му давах и такива големи роли като Хамлет. Той искаше и във филми да се снима, но не му даваха. Гониха го, животът му беше достатъчно суров. Никъде не го печатаха, не му даваха да се изказва. Аз се опитвах да направя това за него. Какво си спомняте от вашите гастроли в България? Мне Бог дал память хорошую. Бог ми е дал добра памет, всичко помня, даже вашият вожд помня, който през цялото време на срещата ни си бършеше ръцете с салфетки, които обслужващия персонал постоянно му носеше. Беше много радушно, приемаха ни много добре, тогава имаше добро приятелство. А след това вече стана по-лошо. Ако искахме да си купим нещо, например плодове, зеленчуци, ни казаха: в Москва ще си ги купите. Намекваха ни: разсърди ни се вашето население, не взимаме ли много? След това се случи така, че работех с български певци в операта. В моя постановка Борис Годунов беше изпълнен от Николай Гюров. Много работих в различни оперни театри по света. Наричах себе си упълномощен по операта от СССР. Сега ми предстои постановка на Княз Сидоров в Болшой театър. Премиерата ще бъде най-вероятно през декември. Сега ми се иска да си почина, защото работата беше тежка. Радвам се, че всички билети за постановката ми по Достоевски са продадени за целия сезон и вече се купуват за следващия. Но ми е мъчно за това, което си позволиха от Таганка с помощта на началниците. Убиха театър, който наскоро ще навърши половин век. Всъщност какво лошо им направих? Нищо. Освен, че театърът беше знаменит, ние пътувахме по целия свят, представяхме нашето изкуство. А те решиха да ме гонят, някакви пошли глупости ми говореха. Това въобще не е хубаво. Не е хубаво като постъпка. Аз работя от 14 годишен, затова ми е странно така да се отнасят с мен. Въпреки, че са ме награждавали много в много страни. И сега имам 4 паспорта, така че мога да си пътувам където си искам. Сега съм свободен, работя по договор за постановки. Така че от този случай моят живот не се устреми в непонятна посока, но ми е мъчно, че за пореден път се убива нещо добро. Какво мислите, Юрий Петрович, за развитието на режисьорската професия днес? Вот самое плохое, что нет закона. Най-лошото е, че няма закони кой какъв е. Само аз, например, бях в театъра на временен договор, т.е. с мен можеха да ме уволнят и свалят от поста. А те бяха завинаги. Т.е. артистите имаха вечна рента. Затова можеха да си позволят безкрайна нетактичност. И това стана, защото те са обезпечени, нямаше как да ги уволниш, възстановяваха ги съдилищата и те постепенно се отпуснаха, загубиха дисциплина, желание да работят добре. Това е специфична професия. На артистите трябва да се помага. Важна е формата, която държи всичко, когато тя е на лице, тогава спектаклите живеят. Моите спектакли живеят дълго, 30-40 години. Добрият човек от Сечуан на Брехт продължава да се играе вече 50 години. Защото там има форма, там има зонги и така нататък. Ето това трябва да се пази. Във времена на падението на културата на вярата, актьорът трябва да пази своята професия, а не да се изправя на задните си крака, надувайки се от самовлюбеност. Всичко това води до падение на вярата, на културата. И за това навсякъде върви някакъв си тероризъм, смени, и то не е за добро, а за лошо. Финансовите институти също не работят със смисъл. Вие самите живеете и виждате всичко това, както и аз. Какво мислите, Юрий Петрович, за днешното значение на делото на великият театрален реформатор Константин Станиславски? Вы знаете, что, во-первых, Станиславский, кстати, на него тоже донос. Знаете ли, първо всъщност и за Станиславски са писани доноси и са искали да го свалят от поста му, но вождът на народите го е оставил на мястото му. Така че артистите винаги пишат и винаги предават. Редки са случаите на артисти, които се държат тактично. Има ги, но са малко. Става дума за тези, които искат да повишат майсторството си. Затова и в нашата театрална школа майсторството върви надолу. А Станиславски се обърнал в гроба за това, че преподават системата на Станиславски. Няма никаква система и не може да има. Изкуството е чисто индивидуална работа. Какво е това? Нима е самоучител за цигулка. Никога нищо не можете да научите от самоучител. Трябва да има учител, който да ви научи за постановката на ръката, положението на пръстите и така нататък. Помните навярно репетициите на оркестъра при Фелини.
Това са дълбоки неща, а подобни скандали винаги са на пътя на развитието на театъра. Няма човек, когато Господ да е дарил с талант и да не е вързал с трагически конци. Вземете нашите примери с Таиров, с Мейерхолд, даже и със самия Станиславски. Когато Мейерхолд е поискал да започне работа някъде, Станиславски му казва: ще ви взема в студията, Амхат е чужд театър за мен. Пак искам да кажа, че помня вашата прекрасна страна. Пак ми се иска да дойда, но не се получава. Имам приятели у вас. Вие сте любезен народ. Гласовит мога да кажа, защото поставя много опери. Природата ви е прекрасна, така че нищо не се знае. Може и да дойда.